Аз съм Йолан и днес ще играем Clash Royale. Съжалявам, че съм директно от битката. Забравих малко да пусна преди това кадрите му, грешка, за която се извинявам. Но да, днес целта ни е да стигнем нова арена в Clash Royale. Че като я стигнем, можем и до средата на новата арена да стигнем, не знам. Но, дано да стигнем нова арена. Това видео може да е малко по-кратко, защото аз съм нагоре-долу една-две победи от новата арена. Затова да. Ще ви оставя малко да гледате геймплей и да, от време на време ще проговарям. Между другото ми напишете какви други видеа искате да гледате за напред в каналът ми. Аз ще ги изпълнявам, само да са възможни. Можем на Майнкрафт и на такива игрички. Но концепцията на видео трябва да е и хубава, за да е добро видеото. Съжалявам, ако постоянно прави това. Не знам, просто от някакъв навик ми е станало. Опитвам се да го преодолявам, но ми е малко трудничко. Защо точно сега трябваше да паднеш? Не е честно. Ти използваш как? Измамник. Тъжен съм. Ти си измамник. Така говори бебето в мен. И ти си измамник. Бедняга. Така говори бебето в мен. Не, бе, не. Ох, не искам да бия тая игра. Ще се агресирам най-накрая. Не! Good luck. Бата, я ще гледам късмет. Тук нямаше ли нещо тестово? Не знам. Но бях... тук бях на... 1942 купи. Да, точно една победа съм бил. Майко. Много съм зле. Що съм такъв? Я само чакайте малко да помислим нещо. Чакайте малко да помисля. Вече как да ни е стратегията и за следващото видео, че ще играем това за 10 джема, да си го знаете, да сте готови. Така. Да. Йонка, yes! Така, почваме да чуваме. Нов Майкъл, това ме изненада. Не гледах в екрана, гледах настрани на телевизора. Погрешка. Майко, тук стана някакво меле, тук стана меле. Те видях ли аз как потегнах това, на този ме контрира малко. Папе, той е пътник, то си пътник. Пътник си, бро, да знаеш, пътник си, бро. Goodbye, бро. Пътник си, пътник, казвам ти. Бий си ме тук, майнакче. Бий си ме. Кой победи, бе? Мой тата някак сама се мърда. Затова е това скърчане. Съжалявам. Но ми прощавате, защото сме най-готиния канал в България. Спорно, ама да. Все пак. Добри сме, нали? Все пак това ни е само третото видео. Нали? Все пак, да. Така, тук... Сменаме и той вая и
Ако някой говорите и това яй, то ви, то яй, това е защото те ми просто ми идват да го кажа на моментът. Добре бе, на една победа сме. И само преди да преминем към победата, искам да ви кажа на следващата арена при там изборите какво да взимам. И ако някой ми е грешен, ме поправете в коментарите, моля ви. Така, тук на първото ще избереме, може би, и този отпред. Тук на трите мускетарки или свинете. Много ми е трудно. Мускетарките са много силни, ама пък са 9 нива. Нали, чакайте. Да, то мускетарките са с най-много такова в играта. Те са на 9 нива. Ето ги. Арчер. Трите мускетарки 9. Докато прасенцата само на 5. А пък вижте прасенцата какво правят. Отиват на кулата, бие ги един зад, нищо не им става. Побиват и доста демидж. Не съм сигурен дали убиват. Ама това е като никой не им пречи. Ама изправят ли се срещу един такъв бомб тауър, аз те го наричам. С GG's и даже не го убиват, докато вижте трите мускетари. Разделят се 2 на 1. Тия двете унищожават балони и такива неща и тия те. Но пък недостатъка им е, че са на 9. Тук си пускаш им един и такъв и вече са непобедими. Както и такъв. Но тъпото им е, че умират от едно от уния огнени топки. Което е малко нехубаво като за такива силни карти. И за това нека да продължаваме. И бе, той е играл отдавна. Така. Чакаме първото е да сложи винаги. Капскане така, аз пускам пека и му отвършим с това. Но тази джамп пеката отмислям да я разкарам, че само аз не я използвам почти. И само те ми хъби място за някоя по-хубава карта, да кажем. Тази джамп пека скоро казваме довиждане! До нови срещи! Стана лошо. Набутани много. Направи ни висока преса. Но и ние само направихме преса. Ама малка. Ако се чудите от снимката ми, ако се чудите кой е това на профилната ми, на каналът ми, това съм аз. Да, аз тренирам в футбол и това е в Румъния. Ние имахме един турнир наскоро в Румъния. Колко да е? Скоро януари месец. И там това просто ми беше брутално нещо. Защото беше към едно по време ни е 20 минути. Или 3 по 15. Или 2 по 20. Това беше някъде към края на второто по 20. Някъде към 19-та минута. И тогава просто те ни водеха 2 на 1. И ако не ни водеха, да бяхме равни. 1 на 1. Това ако ми го бяха вкарали, ние сме GG's Bro. Тотално ни падаше цялата психика. И това добре, че го говорих. После се стигна до дуспи, там спасих няколко от дуспите. Нашите изтърваха една в аут и една в града, но аз спасих 3 при тях. И те само 2 вкараха, докато при нас ние вкарахме 3, а изтървахме 2. И тия двете просто бяха от невнимание. Една града и един аут. Ако се чуете какво си шепна на нещо тайно, което обмислям за в бъдеще да правя с каналът ми. И си го обсъждам. Сега тъй на ум. Това дали ще е срив на кулата му, тук го пускам да семията е. И the winner! Кой отиде на нова арена? Айде, парчи! Сега, ако не виждате, но свиря на въображаемата ми китара.
Айде, малко свирене за победа. Не, още не сме на арена. Тъп. Бях толкова въодушевен за този част. Вау. Явно не си струва да се вълдуваш. Не мога да кажа думата. Дошевени за този съндък. Така това са ми скинчетата между другото. Ако не сте ги виждали. Това го спечелих между другото преди малко. Малко поиграх извън кадри, затова бях стигнал до там. И го взех преди малко това, както и това, и затова ми е тук и на профилната. Също нещо, което извън кадър направих. Чакайте го намеря. Спечелих и тия двата емотикона. Мисля, че един дач беше и на видео. Имам 7 от 239. То, който най-много искам е това. И тия се шаха много ги обичам. И това си харесвам, че също ме кефи. Тук за Wi-Fi нет, ти си тъп. Не тъп да е грозен. Да, това е, че си харесвам. Да, за следващото видео ще играем ето тук. А пък за последващото сигурно ще играем това за 100. Ама за 100 още не съм толкова силен. Но да, не е нищо. Това тук какво е? Тук да си направиш дек с 4 такива ли е? Вау. Извинявам се, че лата има грешка. 4 такива. Не такива ли. Това мисля да е края на днешното видео. Само да изиграем една последна битка и това вече ще е официално краят на днескашното ни видео. Ако ви е харесало, може да лайкнете, да се абонирате и да го споделите с приятели. Чакайте. Това път, защото ни остава малко време, имаме 3 минути. Защото след 3 минутки просто не мога повече да снимам. Аз съм се ограничил до 15 минути за сега. До 15 минути да снимам. Вече ни остават почти 2 минути. Защото сме на 12 минута и 50 някаква секунда. То битката значи трябва да свърши в редовното време и то не под последните 8 секунди. Някъде майче. Един Dragons, Infernal Dragons. Така. Тук стана лошичка и много назле вървят нещата. Добре, не е много назле, ама и времето ни свършва. Майко, ще се гръмна. Това изяснявам. И колата ми замина. Не спускам пекта, че това ще е хабене. Просто ще пусна един уйчо. Да. Сега гледате ли един тъпте? Ще я кажа тук пусна едно нещо, ама то не ми се беше заредило по дяволите. Ок. Да. В следващият епизод ще стигнем до тази арена. Пак аз бях Йоан, абонирайте се, лайкайте, отново ви го казвам, споделете с приятели и айде чао! Виждаме се в следващото ни видео.